Се предаде, Него, що възлюби, слава ще даде. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни. В твоем
Божието име е достойно за всяка дума на хвала. Достойно е да се прикланяме пред Него, да величаем Него, да го издигаме, да се радваме в Божието присъствие. Нека да продължим да го хвалим. Хваля Господа. Амин. Защо си отпаднал от душе мое? Аз още ще го хваля. Ще се наслаждавам в привлекателността на Господа и ще го диря в храма му. Алилуя, защото Той е показал милост.
Халелуя! Благодарим Ти, Боже! Благодарим Ти, Господи, че Ти си жив и реален Господ! Халелуя! Творецът ни е толкова любящ, толкова милостив, нашия Татко! Халелуя! Чудесен! Толкова грижовен! Благодарим Ти, Господи, че любовта Ти тя ни намери! Че любовта Ти е толкова реална в живота ни, Боже! Я виждаме във всичко около нас и цялото творение свидетелства за Те, Боже, за Твоята грижа, която е в детайлите, за Твоята любов, която е толкова нежна, привличаща любов, любов, която закриля, любов, която утешава. Халелуя! Халелуя! Но Ти си много повече. Халелуя! Близо си, когато Ти призоваваме, близо си пред тези, които Те зоват с дух и с истина. Халелуя! Благодарим Ти за Святия Дух. Халелуя! Благодарим Ти, Господи. Халелуя! Благодарим Ти за Твоето присъствие. За това, че можем да общуваме с Тебе, Господи. Благодарим Ти, Татко, за пътя Христос. Халелуя! Благодарим Ти за тази отворена врата. Халелуя! За милостта Ти. Обичам те, превъзвишавам те и
Твоето име. Хваля Те, Исус, обичам Те, превъзвишавам Те, Господи. Халилуя, да, Господи, наслада е при Тебе, Боже. Халилуя, чудесно е в Твоето присъствие. Благодарим Ти за радостта, която блика вътре в нас, от Святия Ти Дух Божий. Халилуя, чудесно е, чудесно е да се намираме в взаимоотношения с Тебе, взаимоотношения заедно тялото Христово. Халилуя, чудесно е, Господи, Твоята заръка не е напразна. И благодаря Ти, Татко, че Ти си наредил така да ходи тялото Христово в единство, да се съединява чрез Святия Ти Дух, да съставлява тялото Христово. Халилуя, благодариме Ти, Татко. Благодариме Ти, че Ти ни помагаш да се събираме, че Ти винаги приготвяш за нас трапеза. И тя е изобилна, и че Ти насищаш жадната душа, Господи. Халилуя. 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 О, Господи. Благодарим Ти, че любовта Ти не само достига небесата над нас, но тя достига животите ни, Господи. Благодаря Ти, че всеки ден опитваме от благостите Ти, от милостите Ти, от любовта Ти. Всеки ден сме потопени, Господи, в безкрайната Ти милост и живеем поради Тебе, Боже. И не просто живеем, но се наслаждаваме на този живот и взаимоотношения с Тебе, Господи.
Да откликваме винаги на Твоя глас, на Твоя призив. Алелуя! Истинските поклонници се покланят на Отца с Дух и с истина. Нека от тях да сме, Господи, оживай сърцата ни, говори ни, Господи. Тласкай ни, Господи, още повече да вървим със стремеж към Тебе, Господи. Скупнеш, алелуя, когато фарбаш. Алелуя, купнежът за Тебе, Господи, да надминава всеки друг купнеж. Простирането ни към Тебе, Господи, да бъде повече от всяко друго желание. О, чудесно е с Тебе, Татко. Благодарим Ти, Боже, че Ти се приближаваш при нас, Господи. Толкова са много нещата, толкова са много, които отвличат, които непрестанно искат да грабнат вниманието, умовете, сърцата ни, но ние не искаме така, ние искаме да ходим в дух и в истина. Пълни със Святия Дух и чашата ни да прилива в Тебе, Господи. Сърца, които купнеят за Тебе, купнеят за Твоето царство. На правда, царство, на правда. Непоглътимо вечно царство. Алилуя, в което само Ти царуваш, Господи. И само Ти си на трон. Алилуя. Алилуя, ръка нас. Алилуя. Исполни мечти.